първо използваме момента и говорим за конкретната ситуация. Не говорим по принцип. Говорим в момент, в който Да. може някой да ни чуе. Ако сме в момент на гняв, Мгм. някой от страните, не говорим, защото не сме в центъра си. И последиците трябва да са ясни Мгм, мгм, предварително, не следварително и не по време на мгм. случването на случката. И това се отнася за всичко хора. За всичко, което Разбирам. искате да договорите с Да. децата си, като взаимоотношение, като някакво правило, го договаряме ясно и категорично. Така стоят нещата, това правим, защото има последици. И тези последици, наистина, иначе няма как да тренираме отговорност от децата си, ако не ги оставим да си поемат последствията на това, което са избрали да правят. И последствията Мгм. винаги се отразяват и на хората около тях. Защото много е хубаво да се учим да сме свободни, да имаме собствено мнение, чудесно, избор, чудесно, но всички тези неща вървят в пакет. Няма свободен избор без носене на последствията от избора. Няма свободен избор, ако ти не си даваш сметка, че твоят избор не влияе само на теб. Той влияе и на хората около теб.